то оно мат много гази. Но мат. Той си така... Да. Я, изпуска. Тя се разгъна тая билка, бе. Пуска, да. Някъде от тук се чува. Имаш две дупки, трябва да слагаш вътре. Доста неприятно. Ама не, да, ти като го чуваш как слиза надолу като танк. Гледайте, прас, прас, трес, прас! Какво трябва да прес? Аз съм ги нарядал, аз съм ги напомпал бая просто, за да... Да, бе, да. Защото в тази другата има... колон, буквално 3 мм. Не го вади! Изобщо не го вади! Я го сложих горе, за да мога да такова. Е, там отзад. Само, че... Докъде са стигнали? Добър! Откъде са обади? Германците отляво! Още една дупка. Е, случват се какво? Кирил иска се възползва от теб, не заспивай. Искаш боза? Това па боза с две вафли, ми се доядо. Не го е срам. Той имаше някаква песен, съм на село. Любов, къпеше. Пак любов.